И здравейте хора! Това е втори епизод на Майнкрафт. Днеска съм с приятеля ми Алекс. И виждате, че съм си променил настройките. И така, ще си направим крафтинг дево. И така, този път ще си направим къща. Нормална. И така, в този епизод няма много да говоря. Никой не ми писа за това, за миналия клип. Тъй че по-бързо пишете. Може би първата нощ няма да си включвам чудовищата. Чакай. Не само Майнкрафт, пишете долу в коментарите. Я ще намеря на Майнкрафт. Ари бе. Между другото, хора, ако искате да не играе само на тази поредица, само Майнкрафт, пишете долу в коментарите дали да играе и на други игри. И той ще ги намери.
Така, този епизод няма да е много дълъг. Малко кратък. Да. То ми дава само до 15 минути. Хора, за първ път чувам, че той вече има канал. Аз се впечатлих в първото клипче, че се появи. Мислих, че няма. Хора, абонирайте се за него. И той ще прави и други поредици. Може би не само на Майнкрафт, и много на други ясно. игри. Може понякога и аз да игра на телефон, нали? Да. Някога да играем в сервер. Ако пак ми стане игра. Между другото, тя играта може да е с вирус. Още от сега си е вирус. Да. И тази версия, само ви кажа, че има една програма, която можете да играете PvP. До сега съм играл с него. Не питайте, лошо PvP е. И се тегля от Google Play. Не от разни аз пък от разни неща, трудно. Ще ми трябва много дърво. Пода мога да го направя от бяло дърво. Той може понякога да снима и на PvP, не се знае. Да. Може се малко. Аз сега няма да правя клип. Това е за днес към епизода. Защото много стават. Аз се сетих да правя. Когато свършим къщата, тогава ще спрем клипа. Ще бъде малка, да? Бе, малка. Малка. Бе, първи голяма, бе. На другия епизод. Да знаете, че този епизод много... Няма да говори. Да, и не ми върви. Защото трябваше да го направя в... Хора, ако искате, аз ще си говорим. Трябваше да го направя в един друг сервер. Дано на съседите. Сега започнах от начало, не знам ще те, но забравих го. Този епизод няма да е никакъв. Няма да е 2. Не мога да повярвам, че още не е станал нощ. При мен направо се стъкват зомбитата. Още малко ще ги върша. Тук само трябва да направя. Абе, остави това, бе. Да, ай. И така, хора, абонирайте се за него, оставете един коментар отдолу и дайте палец нагоре. И ще се видим в следващия клип. Чао!